Това е входа на магазина. Gander Mountain. След малко влизаме вътре. Айде, Gander Mountain. Това е специално за Джони. Ако ти трябва подарък, влизаш в този магазин и си избираш каквото искаш за ловец, риболовец, treasure hunter. Каквото си пожелаеш, можеш да намериш. Ще ти покажа след малко всички екстри. Ето, Ники, ето. Кое? Еленчето? Виж къде е. Голямо. Дрежки за ловеца и риболовеца. Джони, гледай! Не знам в България дали имате такова нещо. Имаме си ураган, минава покрай нас в момента. Отвънка Славито каза в Ловеч ръката пресъхнала, а при нас ни удави. Ето. Е там? Къде? Крокодила? Там е ресторант. Да. Това е ресторант. След активни покупки можеш да си влезеш да си хапнеш дивеч. И най-големия магазин за оръжие в Южна Флорида е тук в момента. Почва ето от тук с лъкове и всички атрибути. Каси за пушки. Тук за лудите глави има каски. Моля? Имаш ли приятел ловец? Имаш ли приятел ловец? Кажи му ти удари две патки. Това е дъщеря ми, прави се на. По-голяма патка. Я да видим. Това са за ловците. Хвърлят ги във водата. Да, бе. Стига. Каси. И тук почват оръжията. До дъното всичко е пистолети, пушки, всеки играчки. Да. Който е пистолети. Пистолети? Това са използвани Used Firearms. По-натам са новите. Just north of 45th Street. I can't visit her. I can't call her. All I can do is listen to her. So I think that's. Can you help, sir? I'm just looking. Thank you. Има оръжие за целия китайски народ тук. I'm just looking, thank you. Ето дамски пистолети. Розови. За дамите.
Тежката артилерия. Well, that's a two-handed safety. You cannot get that. Not be afraid. Yeah. All right. Well, thank you very much. Револвери. Страшно. Зигзауър. Играчки за всеки джоб. Кой колкото може да си позволи. От $150 до $2-3 пистолети, отделно пушки. Зигзауър. Оптични мерници. Полуавтоматични пушки. Is that a 50 caliber? For elephants? Yeah. 50 caliber sniper. Do you have Dragunov, the Russian snipers? No. I wish I had one. I sold one. I had an original one, the big long one, Yeah. and I traded it to somebody about 10 years ago on something. I wish I had that. Do you usually sell Russian arms or Bulgarian arms or Only from if Eastern Europe? Only if somebody trades one in. Only from in used section. Yeah. I'm filming for Bulgarian Metal Detecting Federation. I'm gonna post to their website. I just want to show them that store for guns. You can buy. Yeah. Take a picture from here looking down. Oh yeah. Значи продавача каза, че един единствен път е продал Драгунов, руска пушка и много би желал да има още една, ама трудна работа. Иначе имат каквото си помислите. Но главно американско, германско, холандско, белгийско. Тук там е руско, само че при използването оръжие, ако някой донесе за смяна. Вижте какво става, до. Това всичко е оръжие. Мечтата на всеки ловец. Ножове. Още пистолети. Hello. Thank you. Are you interested to sign up? I already have one. Okay, thank you. Yeah. Thank you. Taking pictures. Oh, I'm taking video actually. Oh, I see. Веднага идват да те питат, искаш ли да попълниш за кредитна карта, да ти дадат да си купуваш още на същия ден за рибявки. Да. А това са мишени. Купува си мишена, слагаше в ливадата и с лъковете трепаше ленчета. Ето. Тук е секцията за арбалети и лъкове. Ето арбалет. $500. Различни лъкове и арбалети. Тетиви, остриета, стрели, други мишени. Ето тук да си правиш каймичка. Най-различни машинки. Грилове за къмпинг, палатки, за опушване, как се казваше, грил, смокинг грил, да опушваш най-различни меса. Каквото поискаш за
къмпинг, за лов, за риболов. Тук са радиостанцията Walkie-Talkie, където ти казах, Джони. $39-40, 16 мили дистанция. Никакъв проблем, на който ще бър да си, може да си бърбориш с приятелчето. Бинокли, часовници. От другата страна са вече канута, въдици, цяла секция ловно-рибарски за океан и тук там има за сладководна риболов. Тук си направиш и да се скриеш, да чакаш животното да дойде. Всекакви. Каквото душа иска. Да. Облекла. Така, Джони, един такъв магазин ти трябва и няма да се чудиш какво да купиш за подарък. Влизаш и няма начин да не избереш нещо. Еми това е. Да много харесаш. Чао! Различни якита за лов. $60 якито. Те са от тези специална материя, дишащата. Тук много ги носят специално ловците. Какво намерихте? Детските пушки. Предавам се. Предавам се. Да. Къде е татко му? Моето приятелче си пробва пушка. Ко хареса, бе? Манли хера? Кой е това? Карл Густав. Това е шведско. Да, бе, шведско. Шведска пушка. Do you have anything Russian? Bulgarian? Romanian? No? You may find some stuff. This thing Yeah. right here. Oops. Look at how long battles. That's what I like. How big it wants battles. Ще пушка $8000. С инкрустации. Custom made. Или специално направена за някой. $8000. Колко? 8 бона. 8799. Нещо старо. Assassins! Stop it! Това всичко е куршуми така. Firearms. Най-различен калибър. Куршуми за пушки, за пистолети. Каквото се сетиш. American Eagle. Ще да отворим една да видим. Трудно е с една ръка. Вау. Виж. 9 калибър.
Всъщност това е пистол картридж. Всеки глезоти. Това отгоре е стрелбище с... стрелбище за лъкове. Влизаш отвътре и... Колко ли е дълго? Сигурно е 50 метра. Няма. 25 метра? 25 метра. Колко един 8-етажен блок. Да, това са мишени. Слагаш и стреляш. А това тук са машини, дето хвърлят чинийките. Там са чинийките. Най-различни мишени. С метал детекторите. Делта детектор. Това за пръв път го виждам. Това е Технотрикс. $300. Не бе, защо бе? Това е добра машина. Тенекис. Те са Фишер. Разделиха се с Фишер. И Bounty Hunter. Bounty Hunter са гола вода, обаче този детектор специално 300 кинта. 5 години гаранция. $300. Те нямат много голям избор тук, ама бинокли. Има бе целият, каза, че е най-големия магазин в Южна Флорида за оръжие. Прожектори има един кулър, пълен. Най-различни. Тия са по $2-3. Трябва да намерим хубавите, искам да ги покажа. Тия с силното... Ето ги. Джони, това е за тебе. Гледай сега какво става. $99, 300 люмен. Прожектор. Човече с ним. Няма, 300 люмен, ти знаеш колко е това? Ще какъв грамаден. Всъщност не е много голям, като сложиш до ръката. Това е $69, 235 люмен. Нещо е такова. Това дали ще светне? Това свети. Ама сега е светло, не че прави точка. Да, бе, прави точка. $129, виж го това, полицейски магнит. Това е за Treasure Hunter нощ урен. Слагаш на главата. На главата, да. Да, това е също хубав подарък. Почваш да попаиш. Тя да има как свети. Отзад му е батерията, изглежда. Пред на главата. Бум. Няма, не работят. Не дейте, разбойници. Асасин! Убийците дойдоха пак. Други фенери. $129. Уоу! 160 люмен. Това е много як фенер. Не знам дали ще светне. Няма никой вкъщи. Това е $79. 160 люмен. Не са им заредили батериите. 185. $89. Това каква лупа има. Няма никой вкъщи. 149, 90. Едно мъничко 160 люмен. Това е уса. Какъв е малък. Друг 189, 200 люмен. Това е нещо интересно. Мъничко. Вау. Супер. 200 кинта. Браво. И това е 249. Жалък път. Браво. 159. Е още по-мъничък. $579.99. 800 люмен. Това нещо прави
нещо е... Това нещо е страшно. Вау! Как се пуска за повече? Изглежда няма заредена батерия. Това 800 люменс. Вау! 1,7 часа, ако го ползваш на пълна мощност. GPS-та. Ето, някой беше препоръчал GPS-и. Те са за хайкинг, за да ходиш, за туризъм. То е хубав да го имаш и в гората, като си с метал детектор, евентуално може да си поставиш марка, къде си намерил, да се върнеш след това, ако... Абе, хубава работа. Ето ги камерките. Това е, че са по $400 или 300 бяха. 299, 300 кинта. Аз имам, супер е, много съм доволен. Това е нещо ново. GoPro. Това е Wi-Fi kit. Автомат. Това не ти трябва още взете. Лъп. Какво друго? На различни бинокли. Това го гледахме преди. Смок. Това е да опушваш най-различни неща. Колко пари? Сега пише. $199, $200. Печка за опушване на салмон. Може да си опушиш какво си искаш, да. Ето на различни палатки. Упс, ще ме. Столчета. Виж къде се скриха бандитите, виж. Я да видим кой се крие тука. Чук. Чук. Кой живее тук? Я да видим. О, асасинс! Това за риболов или за пикник се отрепал. Сенка. Гледай, Славе, гледай, батко. Гледай. Отиваш да търкаш, като се умориш, правиш седник, слагаш си столчетата, биричката и босам ти търсенето. Супер е. Най-различни неща, най-различни сгоди и джаджи. Спални чували, походни легла, хамаци. Но там са раничките, някой беше споменал раничка за Джони. Ето Джонка. Чанти, надуваеми дюшеци. Ето раници. $89-99 за хайкинг, за всякакви условия. Да. Добре. Газови котлони. Това са хубавите раници. Моята секция. Канута. Имаха огромна секция за водолазен, за водолази. Водолазен спорт. Обаче я махнаха. Кану за риболов. Тук имаме много езера покрай океана на как се казва, няма значение. Страшно много езера и
такава лодка влизаш. Супер е. Много е яко. Славчо, като дойдеш, ще те водим да видиш, батко. Тук е въдичарската секция. Най-различни куки за ловене на вадене на огромни риботци. Е като тая на стената. Блесни всичко, каквото може човек да си сети, го има. Това е Gander Mountain Outdoor Store или магазин за лов и риболов, за всякакви хобита извън къщата. Outdoor. Най-различни въдици. Рибки. Влакна. Ето, $40 въдички. 29,99. Въдица с макара. За океана. А тая 39,99. Ай, колко е дълга. Като спининг. Всъщност като телескоп, не като спининг. Колко фута е това нещо? Ще да погледнем. Айде, влизай, бе. $103. Вау. Кепчета. Най-различни приспособления. Кантарчета, да си мериш рибата колко е голяма. Ножове за правене на филета, ръкавици специални да не се порежеш, електрически ножове. Тук беше секцията за fly fishing, обаче са я преместили или въобще са махнали. Става просто риболов на моха. Различни блесни, стръв изкуствена, черве и други гадини. Каквото се сетиш. Още въдици. Макари. Това са за лов на моха. Обикновени макари. Огромни макари. What's happened with the fly fishing section? Not much. Little half fall. A little bit right there. Бас. Това е бас. Тук го много ловата. Огромна уста. $1000 макара. $899 макара. 999,99. Това е нещо специално. Електрически макари. Дрежки, очила. Долу са обувките. Еми, това е. Айде, лека. Бутушки. Ей, разбойник. You like my barrel? Стига. Това е супер, леко е супер. Да бе, това е тия техно горо, как беше? Горотекс. Това не се усеща. Това за fly fishing се отрепал. Нашите българските се баси. Те правят вече и при нас, предполагам. Хубаво, ама това е квалитетно. Аз преди да дойдем тук,
ако не е стари документи. Яко. Колко ли пари са? Няма ли някъде цена? Ги бе, по 59-60 долара. Това 59 долара. Много добро. Гледайте хора, гледайте. Не знам в България колко пари са. Знам, че Горотекс е много скъп. Тъй, че ако има желаящи. Казах, за планина са се отрепали. И за нашия спорт, за метал детектинг по Балкана, като ходиш тия обувки леки, пълни, то е 200 грама обувка е, бати. Вижте тая Горотекс, сега. Гледай, това е 15 грама обувка. Па, си свичката, 100 кинта. Гледай. Страшни. Лакрос. Друга обувка. 30 грама обувка. Пати случката. Чорапи. Страшни обувки, да. За планина, за Timberland. Danners, Sperry, Topsider. Я не оставя тази пушка да мира, айде. Добре хора, айде тръгваме. Тук е залата на славата. Хващаш риба, прави снимка, закачаш на входа на магазина. Виж долфин. Парчоци. Виж го алигатор. Имаш и някъде друг по-голям алигатор. Гледай Да. какво нещо. Ой. Какво прасе да е. Да. Той дядко дойде. Cool. Имаш и някъде, виж е този алигатор, виж какъв е грамар. Колко голям. Леги за какво говори. Него върза. Айде, Виж тази кула. Видях. почва да вали пак, видиш? Айде. Я как и как, виждате алигатор. Видиш? Залата на славата. Най-различни снимки. Айде, хора, почва да вали. Чао!